Германското правителство реши да въведе минимална пенсия за старост за най-бедните. От следващата година около 1 300 000 пенсионери с най-ниските пенсии ще получават добавка. Минималната пенсия ще облагодетелства преди всичко Източна Германия, където средната покупателна способност на населението продължава да е по-ниска от тази в Западна Германия. От тази мярка ще се възползват най-вече гражданите, работили в сектора на нископлатените услуги. Според Министерството на труда, пенсията на една фризьорка, която 40 години е плащала вноски за пенсия на равнище минимална заплата, ще се увеличи от 512 евро в момента до 960 евро месечно. Добавката ще се изплаща в пълен размер на пенсионерите, които са плащали пенсионни вноски най-малко 33 години и получават пенсия, която не надвишава 1250 евро за един човек и 1950 евро за двойка. Идеята за реформата се ражда от констатацията, че някои бедни пенсионери в Германия са се оказали в крайна сметка с пенсия, която е под или се равнява на социална помощ, въпреки че са работили цял живот.